За следващата среща на Битве, Явор Пет път се премести къде да се премести с За следващата среща на Битве, Веселин Ванилов Войстък, Мануил Петър Елпей. Ники. Ниско долу, Шопа, ниско долу. Сам 15 идва после за него. Сам 15 идва после за него. А следващото видиш това е? До година. Но поне някъде януари, февруари, Не. По това време да кажеш, след септември. Миналата година беше ноември месец, сега октомври. Цяла година. Да. Мен на яко на миналото BGG. Там нали това е добре. Само нещо остава. Добре, минаваш. Натисни го. Чалко, вие с това нещо, крака ли се опита да влезе в краката или нещо опита? Да, бе, какво ми признаха? Аз това не очаквам. Като чух, той ще вика сега това ми скача, казвате, просто той се пази. Да бе, на мене, на всички. И просто само по една гледам в една ми кръка. И ми минава през главата, вече до крак се опитах се зъпа. Гледам, че не мога, минавам да го натисна и точно. Просто ме свали и това беше. Минавам на малко 4 минути, не мога да се зъпа. Това се избрах, нещо наприх и свърши проблема. Има едно предимство. Примери към тебе, защото е примери го да давай да си излиза от гарда. Примери от тебе. Шокър, душене. Ти го си душене. Една минута, водиш. Аре, Ники, 40 секунди. Шокър, 40 секунди. Прибери го към тебе, Шокър. Браво, Шокър! 20 секунди, 30 секунди. Всичко свършва. Дръж, Шокър. 15 секунди. По-малко 5 секунди, Шокър, дръжна! Умпата! Дръжна!
Поегата също и Останчев ще бъде. А Кристиан първи ли сега стана?